Здравейте, казвам се Деси, от Дупница съм, но от 20 години съм в Италия. Искам да ви запозная с този нов метод на изпечелене на пари от вкъщи. Не е много трудно, но се изисква малко постоянство. Сайтът се казва Шашен Фарм. Е един сайт, който е също и инвестимента, но не е задължително. Ако искате по-бързо да печелите, трябва да инвестирате. А ако имате търпение и искате да работите, може и без да инвестирате. Виждате го сайта. Тук отляво има какви са регулите на играта. Тук е вашият сайт за да инвитате им, да поканите приятели, роднини и така нататък. Тук е да давате подаръци. Така. Това са вашите тук приятели, вашия тим, което са записани под вас и те, които записват под където сте записали вие. Тим А и Тим Б. И тук е как се играе. Има някои неща, които трябва да се прочитат. Сайтът не е на български, но може да се, предполагам, преведе. Но и да не се преведе, аз съм на разположение, което не ви е ясно, може да ме попитате. От тук, къде пише магазино, от тук се правят семената. Когато кликнете тук на семена, показват колко семена имате. В момента аз нямам нищо. На културите, където кликате, пак нямам нищо, но по принцип е това, което сте закупили да сеете. Се намира там. Това е магазинът, в който купувате. Отначало почвате с моркови, както виждате, са на 24 стотинки и после ги продавате на 25. Другия вариант е майс, който също се купува на 50 и се продава на 77, но когато имате, вижте, тук пише жълт терен. Вие почвате с сив терен. Същото и за картофите, трябва да сте с жълт терен. И така, когато обновявате почвата, може да закупувате съответните зеленчуци и да си ги садите. Най-интересното е, когато се стигне на края черен терен, където е манго. Купувате го на 5 и се продава на 10 евро. Значи, печалбата е много голяма и може сами да си направите сметка, но въпрос е, че трябва да си обновите терените. Моите в момента са всичките жълти и имам 4, които са кафяви. Тези кафявите са с доматите вече, но които се печели по 15 стотинки. За обновяването на един терен трябва около 15 стотинки. 30 стотинки са за тези жълтите. Всека едно по 30 стотинки, направете си сметка. Сега в момента виждате, че аз тук имам черви, треви и капчици. Когато има такава капка, означава, че терен иска вода. Кликате върху терена и после върху лейката. След това пак върху терена, пак в лейката. Тук е трева, следователно кликам и слагам препарат за трева. Тук, както виждате, има червейче. Кликате и слагате препарат за червейче. И така ги унищожавате. По този начин намалявате времето за зреене с 1 час. Другото, което искам да ви покажа, ето тук отстрани е за да заредите контото. Тук е да изкарате парите. Както виждате, за да го заредите, тук има и кодиче, има и такъв сайт, линк, с който го копирате. Тук трябва да вкарате снимката и тук хаша на самата операционна. Това е има ги и тиричи, и еречи, и венти и така. Зарежда се в USD и се тегли в USDT. Ето го и за изтеглянето. Тук пишете вашия адрес на криптовалутата и от тук ги изтегляте. Тук имате за сервисите, за клиенти да ви помогнат. От тук може да си свалите да ви винаги в
компютъра или в телефона. И тук вече са различните дистинктиви, които ви ги дават, когато сте изкарали определено ниво и така нататък. Това са вече подробности, които може да ги видите по-късно. Отстрани тук са приятелите, които може да влезнете и да видите тяхната фактория. Тук, където пише Амико. Тук е за да си видите какво сте купували. Тук е какво са записали производителите, което може да се прочете и да се види. Тук е вашата класифика, вашето място по кое място подред сте. И тук имате за земята, като има малък шанс да е по-евтино, защото им правят отстъпка. Както виждате, за 15 парчета са 436. Това е за мене, за да ги направя кафяви. За жълтото е по-малко. Но можете да чакате от вашите печалби и да го обновите. Това е за сега от мен. Регистрирайте се, няма да загубите, защото, както виждате, тук отдясно има и неща, които не са още вкарани. Следователно, играта се развива и се развива. И тук също отляво вижте ги тези двете, където ще вкарат животни да се отглеждат и така нататък. Това означава, че ще има много потенциал тая игра, така да кажем, че е игра, но в същото време ви донаси много пари. Тук в Италия има хора, които тук се правят и Zoom, има много срещи с всичките, които сме записани. Всеки си казва проблемите и така нататък. Последния път имаше всеки един да си каже какви са на него печалбите. Един господин каза, че с тази игра печели около 1800 евро, което не е малко, без почти да правиш нищо. Защото другият вариант, който е да изкарваш пари, освен от това да съдиш. Вторият вариант е да поканваш приятели, роднини, всички, които можеш по интернет, с телефон, WhatsApp и по всякакъв начин можете да ги вкарате. Те като работят, ви дават процент от техната печалба. Не е това колко човека са, а процент от техната печалба. Следователно и оттам имате печалба. Другият вариант има много бонуси в играта, които се дават за постоянство. На 90 дни ви дават $100 и така нататък. Има много неща, в които може да се печели. След известно време, като вкарате животните и другите неща, и оттам ще се изкарват пари. Затова ви казвам, до края на месеца ви подаряват 20 семена, които са гратис да почнете да сеете. От другия месец вече няма да са. Трябва да се купят. Затова ви казвам, регистрирайте се, запишете се и пробвайте. За сега е гратис, нищо не ви пречи. Играта е почти нова, навсякъде, няма я в България. Даже ако мисля, че и в Гърция и в Турция няма, ако имате приятели там и там, може да я развиете, да си направите собствен отбор, собствен тим, да станете лидер, да ви дават постоянна заплата. Ето това забравих да ви кажа, че като имате лидери, 15 лидери под вас, вие ставате супер и ви дават около 1000 евро само заради това. Верно, че трябва да ги следите, че трябва да им обяснявате, да им помагате и така нататък, но в основни линии е нищо. Работа от вкъщи, която е много добре платена, стига да сте упорити от началото, защото лесни пари няма. Чакам ви